Water. Earth. Fire. Air. Soft kachan, warm kachan, little ball of boom. Happy kachan, sleepy kachan, oi, oi, oi. Даниеле, намерих хубав сет от ринг, амулет и белт, който е за файн. Няма казвам кой намериш, като ще ма клипне. Щом се притеснява да кажа Абисмал. Ще кажа, че намерих 3 хуя в газа ми, ама... I would like to whip myself in front of children. Няма как да е, там теч може да. Да, да го слагаме на платформата. Ще е по майката ми, басти е такава. После хилиш. Може да откачам вратата. О, What? Има такова, венни глаща. Вау. О, тук има шкаф, бе. Може да се отварят. Оп, тук има някакви неща. Шупех я. Диамант. Шупех го. Таката ще му бива, брат! Оле, шут. Който мре първи е гей. Той ги хай лайт. Умирам. Къде си? Къде е колите? Не, не. Прегазя. Ти хилна малко, дай. Знаете ли какво става? Злати... Окей, а може би... Слушайте, моя съм бат френд, тръщнах вратата на Златко и той я отвори, постави мината и бата го опи, като излиза от мината гръмна. But Loki, he just what it is. Чакай тук спайдва да го. Fuck you. Да не са по-рехци, Христа. Не, той просто ми гледаш къде хватва. Ще го реза. Дали, ти резка ли го? да. Да отидя за хилни. Локи. Чакай, аз ще отива на добре. Не, Локи да отидя за хилни, брат. Значи нося гигантско купче, не виждам абсолютно нищо. И те... Може ли има още нещо? Чакай, не съм разгледал. Ето имам варил. 7к. Маля, ти ще гръмне. Защо? Маля, Най-вероятно. ти ще го погледаш. Калнах ли го? Скул. И грами. Оооо! Брат, защо е тук? Брат, В това гламе! бей, бити го! Бити го! Панете го! О, мале, брат го! Не! Трябва да чака. Хайденбърг! What the fuck? Или се да fuck става там? Гайс, имам тайн кръж върху Даниел, ма не му казвай така. Даниеле, след 2 седмици пише на училището с всички апрув, че си педофил и чуждица. Точно преди да завърши. Прекушава да вземат учителския съвет. Това, брат, сега сме в Давили. Клипнах си го. На къде отива? Добре. Ме изкуера, на къде съм? Накъде е детската градина? Къде мога да спят на някой тъпо? Златко, не снахме и не можахме да грум. Брат, Yellow Up няма и да грум.
Окей. Съжалявам, Сати. Съжалявам. Ама той умря също. То говори за твой тръп, че съм аз. Съжалявам. Или ти злати ли си, още? Ти Realization. си даката, май. Битемиш ли на нулата? Ако ги удръш, тази силно. Да, бях Какъв е страх? Ама защо? Няколко махне от мене! Как? Ау, да. Трябва да вземем труповете. Не знам, що няма служи в това. Чакай, има още неща така. Ай ще го това пред него. Как те чакаш, ще гледа. They just go. Ама... Мале. Ревайвна ма. Ще хилваш. Ами момчета оправи тази това въгъла, който ми трябва хил да идва въгъла. Какво да? Теории го знаят. Трябва да направя Джени мод, обаче Дженито да е крава. Може ли да се самоубиеш? Am I cooking, guys? Walk this guy up. Айде, Джон Лейзърби. И гоблини. Ти хватайте ми. Работи да се самоуби. Удрай го! Бой го, чупи го! Да, и сега се бия с fucking the bending, the fucking earth bending, fucking Помощ! Megamind. Помощ! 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 Значи? Мяу, мяу, мяу. Да. Адиос! Хвани ме! Хвани ме! Хвани ме! Вземи ме! Пробвам се! Жив съм! Да, ти го спаси! Ой, пък! Интересно. Мисля, че даката е мъртъв. Враг! Злати! Злате! Злате. Бате! Ще отивам на Букулка. Карма ли? Да. Добре. О! Патка! Не го пипай! Какво? Ама, репорт. Ама как си как един? You're gonna die, Daniel! You're gonna fucking... Ah! What the fuck is bending my arm? Умри, бе. Die! Fucking... Die! Лигло! Айде, out of my arena, Да bitch тичам ass! с чука и се спъдах и ме удари с... Що е паднал? Кой паднал, бе? Пред едната врата им мога да шити. Lifting the closet by the front door. Влизам в банята. Какво ми се случи?
Okay, da, da ist es. Okay, I don't hate this guy. Бягай от тук, смръдло! Ето, кетчуп ще го вземам. Ще лефне играта просто, брат. Ще лерва играта. Ще бана от Discord сервера ми. Аз тук локи си играя, тук ми е подредено, брат, Вера идва тук. Дясно де ти тук. Твоите. Окей. Къде е до тебе? Къде е Даниел? Дет. Брат, там рескава ли? Не. Май да, обаче трябва Wait, да честно. си... Tomorrow. Yes. Аз ще играя Valorant. Мога да дигнеш сам тая. Мога. Тренкта да тая, бах газа. Пускай. Следващата ваза. Леко, леко. Какво ли правим? Губим си хелта. Guys. Вече съм на 32 хелт. Добре, той не можах да вляза в килера, защото беше затворен. Тоест беше отворен, ама... Shit. Си запал. Hello. I have a post. Hello? Може да го отръваш. Къде си? Hello? Опа. Къде си идвал долу? Засечем на върха. Hello? Ела тук е, ела тук е. Ела тук е. Опа. Рамо те. Къде я заря? Пробвам. Да, Да си бъди за някоя пън да ги изпим те. Мале, не, ворски сценарий. Не! Сериозно ли? Изи. What the fuck? Да, Втори път виждам. Брат, така е кенефа у нас, само кенеф. What? Имате отделно баня? Да, И и после в банята казваш, че няма... не си богат. Не, чакай. После И в казваш, че банята... не си богат. Чуй, в банята няма кенеф. А в кенеф... А в стая за кенеф има стаята. Има кенеф. И после ли си богат? Аз ли се работата, легло? Ти очаквам Нямам с къщата на 3 етажа. Спалнята е купа. Там кой вика? Не знам, май го тригървам през етажа. Той го страх от тебе. Ти си го палял. Уауейте. О, what the fuck? Как си жена? Моля? Ти си жена? Моля? Моля, какво става с мен? Не! Хвани се бе, Ревенант! Хвани се за нещо! Хвани се! Аз левкам играта, падах от папа. Какво стана? Падах от чувания! Какво стана? Милен Богатков роля. Това е... Не опозна прасето по пържолата. Аз го правя. Ле.
А? А? Doc. 3 рубис. Right. 3 рубис. Left. 3 рубис. Left. 3 рубис. Right. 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 Tempest. Как се крачва? Wait, what the fuck? Aerobis. Говориш ли Кристина? Не, Кристина говори. Варел слабо. Да лепнем ли пред нас, а? Да лепнем ли пред нас? Какво стана? О май гад. Дали не се седна? Формат. Ти си вкара хармат. Какво и керим че загуби. Събира майта ме по нея долу. Това скърняло. Вярно ли? Не знам. Да, скъпи 400 лева. Даниеле, натисни му носа на клона. Не те чува, не те чува, не те чува, не те чува. Пусти го и натисни носа на клона. Ай, вот не те чува. Не се представя. Няколко пъти. Дай го щупи точка, че ще... Топко, we're friends. Как свирих бе? Сега как свирих? Чакай бе! Чакай, ставам тук бутон и ти искаш да паръгаш веднага. Малко солидарност, брат. Този му удари с гранатата и сорда ме нокаутира. Така те падна. Яма. Мале, чакай! Стой тук! Това е бекстъпа. Мама си мръсна банката, брат. Но той има и шереф. Айде! Бра. Да, защо пальцата беше агресирана. Да ти кажа ли, що? А защо? What? Да ти кажа защо пальцата беше агресирана? Защото Мега Май тя хвана и я тръщна в земята. Сериозно ли? Имах си майката в помощ! Помощ! Съмета ме съмета! Няма да се почеш, ако че не си бърна. Що си толкова странно той? Дак мъртъв ли бай? Бро, откъде? On tower. One gen. Бро, what the fuck? Wow. Не бе, брат. And giving to the... Anyway, аз съм Радо. Ами, Рада. Здрасти. Ние сме Даниел. Ние сме малата риготата. Аз съм всъщност лошата версия на Даниел и не харесвам малки деца. Mustafa vesile vuslata meşale yoluma cennet